Това е една история за човек, излязъл от затвора и попаднал в омагьосания кръг на безработицата и липсата на средства. Това е разказ за препятствията, пред които може да се изправи всеки престъпник, завърнал се в света на свободните хора. Действителността често пъти е твърде голямо изпитание за свикналите с грижата на държавата. Вие гледате Частен случай. Аз съм Виолета Никифорова. Попаднали извън местата за лишаване от свобода, тъй като че ли са неспособни да се справят с ежедневните предизвикателства. Изолирани от света, запазили в себе си спомени за предишните времена, те се връщат там, където са били най-щастливи. Евгений Енчев е 36 годишен. Лежал е във врачанския затвор за кражба. Излязъл е на свобода преди 2 години. Сега негов дом е един панелен колектор, изоставен на обширна поляна в близост до ТЕЦ Русе. Това място е близко до сърцето му. Преди да попадне зад решетките, той е работил на паркинг на 100 метра от сегашното си жилище. Дори затворническата килия би изглеждала по-луксозна от мястото, в което се подслонява. Евгений е загубил правото си на регистрация на борсата. Причината е, че е повярвал на един бизнесмен и се е хванал на работа без договор. Сега очаква държавата да му отпусне помощ. Тук спа вечерно време. От вече година и 2 месеца съм, както си излях от затвора, след тук спа. Лятото беше по-топло, но зимата е много студено и не мога да се издържа вечерно време. Хода повечето случаи към един вечерта, като се буди от студ, хода към разпределителна гара. Там е топло в ЖП гарата, има парно. Там през деня стоя целия ден в едно барче на топло и вечерно време пак се прибирам. Тук и така е, всеки дневно. Ми, то няма никакви завивки там. Как издържаш? Ами шубата. С шубата се завивам. Якото тук слагам отдолу, понеже то ни пропуска, нали, сняг ни пропуска влага и с шубата се завивам. Студено ми е много, особено на краката, с бутуши са ми, то е студено. Трудно се издържа вече, на време, когато падна температурите, затова ставам и заминавам на гарата. Но то повече прилича на кучешка колибата. Ами има и кучета покрай мен, доста са тук. Особено вечер, доста кучета се събират. Ако се намеря храна да ям, не оставам вечер там, защото те разпиляват, хапват. Така е живота тук, така се. И какво топлите с кучетата? Еми, те не ми помагат толкова за топлина. Няма ти те къде да спат, те и са тук. И тук наоколо хора има ли, е, които да живеят постоянно? Не, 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 това са заводи тук. Някаква фирма тук. И пункт за метали, някаква фирма тук. Червен някакъв завод пак. И някой не ти ли помага през деня нещо да ти дава? Не, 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 въобще тук са пазачи. Човека няма така достъп с хора на луна. Не е хубаво, защото, нали, карат му са началниците. И от социалното подпомагане дойдоха ли да видят къде на спиш? На място не са дошли. Много пъти съм им казвал, но не са дошли да видят. Не са въобще. Но не вярвам адресната ти регистрация да е на това място. Не е тук адресната ми регистрация, ама няма къде, няма как да се вода на това място. Казаха, поне се вода на някъде. При се водех чародейка там, после тук се водех, водя се на Пукло и дали така е. Евгений има живи родители. Те обаче са се отрекли от него преди 15 години. Адресната му регистрация също е при тях, в местността Пухлево дере. Русенската служба за социално подпомагане е добре запозната с случая на бившия затворник. Според нейните изисквания, след изтичане на наказанието, на Евгений ще му бъде отпусната еднократна помощ от 150 лева. Реално погледнато, той ни показа, че спи в една траншея в околностите на ТЕЦ Русе. Ваши служители ходили ли са там? Той не е заявявал този адрес. Той е заявил адреса на своите родители и нормално е да живее при тях, докато се устрои самостоятелно. Там, където спи, е негово решение. Той не го е заявявал, а и няма как да бъде регистриран в траншея. Все пак трябва да разделим отговорностите и ако всяка една институция е направила това, което сме направили ние, може би той нямаше да бъде на това положение. А и смея да твърди, че за някои работи той сам си е виновен. Загубил връзка с реалния свят и сам изолирал се от него, сега Евгений мечтае единствено за 100 лева социална помощ. Най-голямото му желание е като вземе парите да си купи юрган, за да има с какво да се завива през нощта. Във влажния стоманобетонен заслон. Показахме този случай в регионална програма Север. Още на следващия ден бивша учителка подари одеяло на Евгений, а заведение за бърза закуска му осигурява вече топла храна. Широк обществен отзвук предизвика частният случай на Латка Петрова, която живее без средства до Дунав мост.
Тя получи помощ от Рени Нешкова от София и от екипа на програма Техническо осигуряване при БНТ. Благодарим им. Вие гледахте частен случай. Аз съм Виолета Никифорова.